Искам още едно съобщение да ви направя. Гласуването в конкурса ще бъде краят му, примерно 10 часа, за да има все пак някакъв лимит и да могат да се преброят гласовете. Ще ни трябва технологично време. Доктор Конова е на ваше разположение, този, който е решил. С една червена тениска, една усмихната девойка държи една кутия. Знаете какво направите. Всеки си е избрал фаворит. До 10 часа и 22 по-точно ще се събират гласовете. След това ще се четат